Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Те стават все повече с развитието на новия световен шампионат. Естествено, голяма част от тях са свързани с вече завършилото състезание в Австралия и касаят избора на стратегия от страна на Льюис Хамилтън и на Мерцедес. Страшно много въпроси има, които пряко са свързани с темата защо Льюис Хамилтън направи само 18 обиколки с гумите Ultrasoft в началото на състезанието. В същото време неговият пряк съперник за победата Себастиан Фетел направи с 6 тура повече. И Мартин Бърбуков пита възможно ли е Ферари да са конструирали по-добър автомобил, който да работи по един перфектен начин в турбулентен поток в сравнение с Мерцедес. Изобщо какви са причините за тази разлика в поведението? Марио Развигоров пък пита каква е причината за тази видима разлика в поведението на автомобилите по време на състезанието в неделя. При положение, още един въпрос има, при положение, че в квалификацията дистанцията между двата автомобила бе 0,3 от секундата. Причините за това Льюис Хамилтън да направи своето спиране в бокса по-рано, дори от предвидената предварителна програма в състезанието за Гран-при на Австралия, са свързани най-вече с това, че той не успя да изгради предварително планираната дистанция между себе си и Фетел. Като в, може би, ключовия момент за това да има тази разлика в представянето на двамата в събота и в неделя, дойде от разликата в температурата на асфалта. 38 градуса бе температурата на асфалта в неделния ден, за разлика от предходните дни, когато не надхвърляш или беше около 20-20 и няколко градуса условно. Да, може би в някакъв момент стигна до 27, но нито един от водещите пилоти тогава не използваше гумите Ultrasoft, пък дори да е работил с тях, не е било в симулация пряко на началната фаза на състезанието с 105 кг в автомобила. Много са коментарите за това дали наистина аеродинамичната концепция на Ферари не е така изградена, че колата да работи малко по-добре в по-големите турбулентни потоци тази година в сравнение с Мерцедес. Вероятно има такъв елемент в изграждането на автомобилите, като още през миналата година Мерцедес имаха проблеми тогава, когато влизаха в трафик. Колата им беше много по-бърза от останалите тогава, когато се оптичеше чисто от въздуха, но когато имаше повече турбуленция, се губеше много голяма част от нейното превъзходство. Не на последно място, значи трябва пак да сложим един комплекс от фактори. На първо място температурата, второ вероятно конструкцията на колата. Трето, още преди началото на състезанието, Тото Волф обясни, че Мерцедес имат известен проблем с малко по-високото тегло на новия автомобил, някои компоненти в задвижващата система, отколкото би се желало на отбора на конструкторите тази конструкция да бъде. С 5 кг приблизително компоненти, особено в задвижването, са над минимално допустимите от правилата. Общо 728 кг общото тегло на автомобила, така че Мерцедес е поне 5 кг над тази стойност. Докато при Ферари, примерно, това увеличаване на теглото би могло да е с килограм два по-малко. Така че пак има някакво обяснение и в тази връзка. Сега, конкретно в самото състезание, наистина в огромна степен работата на Мерцедес в началната фаза на състезанието не бе онази, която очакваше и Льюис Хамилтън и екипа. Така че там трябва да се търсят отговорите на въпросите защо не се получи стратегията. Спомняте си 2015 година Мерцедес имаха подобен проблем в работата с гумите, най-вече в Сингапур. Сега, ако и в Китай, във второто състезание картината се повтори, в Китай обаче се очаква да е доста по-студено, вече ще можем да говорим малко по-подробно за разликата в конструирането на двата автомобила. В новия брой на списанието, който излиза съвсем
така скоро, непосредствено около Гран При на Китай, Поло Д'Алесио, наш италиански колега, прави едно пряко сравнение между двете философии в автомобилите на Мерцедес и на Ферари. Двете коли тази година са изградени диаметрално противоположно. Просто от аеродинамична гледна точка конструкциите им са много различни. Едната буквално изградена в вертикална посока, в височина се подреждат потоците въздух, при другата в хоризонтална посока. Ферари с много широки кутии за радиаторите, много високо построени, които може би, пак казвам, няма още ясни доказателства за това, може би постигат малко по-добри резултати в хода на състезанията тогава, когато пред тях има друг автомобил. Така че в този комплекс от фактори трябва да търсим отговора на въпроса защо Луис Хамилтън не успя да избяга напред, наложи се по-раната смяна, в Мерцедес разчитаха, че вероятно Ферари ще ги последват и след това вече с по-твърдите гуми софт нещата ще се получат, но Ферари почетоха да останат на пистата, видяха, че темпото им с ултрасофт е добро и общо взето спечелиха състезанието по един великолепен начин. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.